образователни концерти Духовия оркестър прави, много отдавна. Аз ги водя от последните 10 години като диригент на оркестър, аз водя тези концерти. Целта на концерти, на образователните концерти е да запознаем децата, учениците, първо с музикалните инструменти, като ги разделям на духови, духовите разделям на дървени, показвам по групи дървени и медни музикални инструменти, ударни такива, които ние имаме в състава на духови оркестър, защото в нашия оркестър няма доста инструменти, имаме непълни групи. След това започвам да им показвам един по един инструментите, им представям, като всеки един музикант го показва, вижда децата отблизо инструмента. В зависимост от възрастовата граница, възрастта на самите деца, аз слагам малко исторически факти, които ако са по-малки децата, не ги обременявам с това. Защо са духови музикални инструменти? Кажи. Точно така, защото в тях се духа. При струнните има една струна, която или се дърпа, или се използва лък, за да може тя да почне да вибрира, да издава звука. Тук музиканта духа в музикалния инструмент и задвижва един стълб с въздух и той започва да трепти. И вече има пръстови отвори. По принцип са за 6-те пръса, по 3 на лявата и по 3 на дясната ръка, които правят тръбата по-дълга или по-къса, в зависимост къде натискат по пръстовите отвори. През целият този концерт аз ги карам да пускам един валс, изсвирваме един валс. Карам ги да танцуват по двойки, става голяма весела. След това едно танго. Към края вече имам направена оркестрация на Детство мое. Раздавам текстове на децата и те почти всички я знаят песента и спяват това куплета от песента. Накрая завършвам с Дунавско хорално Дико Илиев, като обяснявам кой е Дико Илиев, какъв композитор е и обяснявам за Дунавското хоро, че е, нали, най-грамото не само в България, и свирено и извън България, български композитор, композиращ пиеси, маршове и хора за духов оркестър.